В рамчето и ние сме къде, Ник? Къде сме? Парк в Лисбол. Нашето любимо местенце. Нали така? Какво ще правим тук? Ще играем малко и после? Не, да играем тата. Какво ще правим? Ще продължаваме. Продължаваме, добре. Давай, влизаме вътре да ги видим люките. Излизаме на плажа. И продължаваме. Някакви промяни има ли тук? Няма кой знае колко. Промяни има някакви люлки нови. Виждаш ли ги? Да, да. Там има някакви люлки нови, да. Ще отим да ги видим. Продължаваме напред, после отивам на там. На къде ти кажеш? На там. Е, къде са люлките? Гледаме ги. Може има на там, сега е затворено. Кое е затворено? Затворено. Това нещо там? Уф. Още е затворено, да. И тук пак е затворено. Я виж. Отиваме до Каламаки. И се прибираме до... До къде? До Ламия после. До Антили. До Антили. Виж някакви яхти има там. Къде хукнаме? Не е в пясъка, не е в пясъка. Бягай. Не там, не. Мръсотията не е. Мръсотия от всякъде ми, да? Как да не? Е, вижда се Пирея. Е, къде е Пирея? Студено е нагоре. Ела да виж тия люки тук насам. Ела? Виждаш ли? Тие се тръгват от някъде. Тук се тръгват от някъде.